Здравейте! Искам да покажа един обект на фирма Боляр, който затревихме преди 10 дена. Това е второ презатревяване, т.е. първо презатревяване с тревна смеска. Значи, тук остана да се довърши тази площ. Изпълнението е по наш проект на планировката, дизайна и изпълнението. Тази пътека е изградена на суха фуга с окрайчване. Тук малко този край има чипс. Не са завършени групите. Тук има малко нужда от дренажно подобрение. Но като цяло тревата за сега добре върви. Окосихме я първи път и остава да се сгъсти и да я наторим с биотор. В момента я посипваме с компост и така. Хубав ден!